Тарик, Есмералда на гей обществото. Приятелката на Израел жълтия педерас. Някога, когато бил дете, обичал да си бара ануса. След известно време се научил да си лапа пишката. Харесвало му. Скоро след това се запознал с Израел, наричан по това време Васил Троянов. Израел и Тарик били неразделна комбина, докато не били хванати да го правят на задна прашка. Скоро след това се разделили и Тарик се влюбил в своите 60 см вибратори, роден в на майка путката, създаден от на баща ти сперматозоида. Ето го днес синеоки син като аватар. Той е таен член на Слак и неговия стил е Слак, може би. Познава момичето от клипа на «Да, Войсе». Обича да пее Майкъл Джексън докато прави круасани. Той смята, че Еминем е шит и трипак е бъдещето. Прави гангбанг всяка събота. Всяка нощ му пеят «Мамино Тарикче». Първата нощ как беше, много болеше. Втората нощ как беше, много сърбеше. Третата нощ как беше, много мазно влизаше. Тарик е изучавал тайните оръжия на Слак, обществото, който аз серящото пони ще споделя с вас. Неговия пасив се казва вибраторгазъм. След като Тарик използва някой от своите вибратори, увеличава своя пенис размер с 20% и съблазнява всяка жена, като Израел. Тарик не използва презервативи, заради което всички вие гледащите сте грешки на природата. Първата му магия се казва Слак щит. Тарик се покрива със своя гей щит и започва да си ближе раните като лудото куче Насус, докато не заздравеят, ако не успее ги маже с вазелин, който носи в задния си джоб за всеки случай да влиза мазно. Втората му магия се казва на майка ти вибратора. Тарик хвърля 60 см вибратор и ти троши главата. Изпадаш в безсъзнание, за 2 секунди и се свестяваш с чук в устата. Третата му магия се казва сменям батериите на вибратора. Тарик сменя батериите с супер издръжливи Duracell батерии, които увеличават силата на вибриране с 800% и причинява земетресения по целия глобус. Ултимата му се казва оргазъм. Синия Есмералд изпада в екстаз, започва целия да трепери и да крещи, след което фръга паяджина на всички около него. Забавя ги, след което ги изнасилва със своята пишка, която нарича лудата пеперуда, и своя вибратор 666. Поздрави Корпор Корфръга паяджина в устата.